Тъй като наближава 14 февруари и без значение дали празнувате Трифон Зарезан или Свети Валентин, тази рецепта е перфектно съчетана с чаша вино. Здравейте, аз съм Кати и днес ще ви покажа как да си направите спагети болонезе с домашен сос в мултикулкар. Слагам снимка на нужните продукти. Започнах като предварително си настърках моркова. Тук съм си приготвила 4 стебла целина. Тя ще предаде много хубав аромат на соса, но ако наистина не харесвате, може да пропуснете тази част. Отрязвам горната част и ще я замразя с зеленчуков бульон. Разрязвам стеблата на две. Мисля, че това количество ще е предостатъчно. Преди да премина към рязането на лука, включвам функцията соте и изчаквам да загрее. Режа лука на възможно най-ситни парченца. Приготвила съм си една хубава лъжица масло. Добавям всички зеленчуци наведнъж. И разбърквам за 2-3 минути. Зеленчуците изглеждат по този начин. Вече мога да прибавя и каймата. След като я запържих за около 7 минути, добавям подправките. И каймата изглежда по този начин. След като по-голямата част от водата е извряла и каймата вече е започнала да се пържи, добавям половин чаша вино. Изчаквам 2-3 минути алкохола да се изпари, а през това време ще пасирам доматите. Слагам сушени листа босилек и добавям доматите. Добавям пастата и заливам с около 500 до 600 мл вода. Без значение каква паста сте решили да използвате, махате около минута-две от показаното време за готвене на опаковката. Имайте предвид, че ако използвате суха, може да се наложи да сложите малко повече вода. В моят случай аз използвам прясна паста и ще сложа под налягане за 2 минути. След като спагетите бяха готови, изчаках около 5 минути и изпуснах налягането. Като за финал, аз обичам да си слагам пармезан. Надявам се спагетите да ви харесат. Ако искате да виждате повече подобни рецепти, може да се абонирате за канала ми. Приятно готвене и до скоро!